Приятели, сега играем Fortress. Здрасти, здравейте, здрасти. Здравейте, хора. Добре. Каква е темата на играта днес? Никаква. То е стилване. Хедшот. Само. Ще бързаш, бе. Къде се крият? Хедшот. Ама къде се крият? Къде се крият? О, имам 9 етапа. Ау! Не цели постоянно, прицели се към него, тогава го оцели. Пикила. Айде. Добре. Критикъл! Видях, че идваше критикъл към мен. Не беше критикъл. Критикъл беше. Беше червена ракетата. Беше. Ще проверим после Там. качвам клипа. 8 джаратета имаш. Да, сега ли видя. Обаче тук не са ти безкрайни патроници. Виктори! Аз тък повлизах. Учих го! И сега темата ще е само с 2 героя. Да се смиря с нали нея. беше само снайпер? Облъкал съм се. Искам и с код да поиграя малко. Опа. Ти нали вече снима клип на Скот? Ми ще снимам още един, нали? Нали ми е пълен с кода и демомана. Те са пълни. Скот, да, Ет. пълен ти е. Снайпера не ми е. Делмана ти е И пълен. той ми е пълен, да. И Делмана ти е пълен, обаче снайпера не. Ооо! Снайпера не ти е пълен. Да ми ли е? Не, нямаш мъчете. Да, само мъчите нямам. Другото си го имам. Ето, вижте. Имам си такова и не тествам майте ми. Защото като правя клип, ще закочим да тествам майте ми. Може би ще трябва айтем за нещо, ако нямаш айтем да си го крафтнал. Естествено, на айтеми не е за да килваш хора по-бързо и да си свукваш с айтеми. Той е за да тестваш айтем, да видиш дали ти харесва, дали е хубав и да го таковаш. Обаче гадното му е, Какво? че е временен и не можеш от един да си вземеш друг. Тоест, би трябвало да можеш само да тестваш айтеми. Тоест, един да го видиш, ако ти хареса, си го крафнеш готово. Или да събираш айтеми за него. То няма смисъл да събираш айтеми. Ау, просто не го видях. Просто това не го видях. Само видях как Скота ти изкочи. Да ти каза чао, чао и па! Ела ми ти тук. Плю. Той сега ще ми дойде, аз го знам. Ще ми дойде и ще умре. Айде! Той ли ще убива моя милост? Да. Да ме уби с код. Казах ти да. Но ме уби с код. Знам, видях. Даже на Скот е взел кила на някой. Кой друг те убиеш? Това е жалко. Много, много жалко. За този Делман. Защото му изкарти кимбата. Няма я, тъй ли? Не, има. Не, ето го. Скотък, мотък, скотък. Това. Днеска ще крадеш ли? Айде ми. Ау! Шо? Ето, гледай кога гадови да го прастат и той да избега от вашия сатър. Всъщност, ако не правиш нищо, това аз го правих преди да снима клипа. Ау! Всъщност, аз се оставях на хората и един инженер сам, той не си беше построил сендри там, аз се фуках там, правих си такова и един Делман ноги. Само той инженер беше такъв. Ако имах Конга... И аз играх 1 час, ама не ми я дава. 1 час не си играл. Играх. Кога? Ами вчера, но пак не ми я даде. Вчера не игра. Играх. Въобще не игра. А клипа? Кой снима клипа? Обаче Ти ли снима не клип? игра 1 час. Играх я повече даже. Не игра и повече от 1 час, не игра и половин час. Айде, бързай. Разбърди си задницата. 70 кръв взима сътърчето. Доминейт на някой.
Но ми взех. Окей, ти взеха кила, обаче ти го доминейтна. Тоест не ти е взел напълно кила. И значи че си... Uuuu! Ревенж! Майка, ти още един доминейт ли ще правиш? Добре, бе, ще чакаш за това. Кое? Да вземеш аптечка. Ще ме кеф. Беше за 2 кръв. Няма смисъл според мен. Никак. Беше за много малко така. Така ли? И ти вие ли ще я бутате? Айде и нашата се включва в бутането. Кой блокираше го стър? Чакай, поне да го добуташ догоре по него. Блокирайте саптерите, приеми го. Моля те, гледай повече да таковаш това, защото те го бутат също. Такъв са спай, мисля, че видях. Какъв ли спай искаш да имаш? Не, такава шапка искам да имам. И такива чула. Позна. А не искаш ли шапката, ама разна с пипите ми. И тя не е зле. Мога ти спечеля след клипа. Какво ще кажеш? Добре. За игра за мен в моя сервер. Но без клип. Да, Халф заточи. точка. Кампарико. Кой го е измислил това нещо? Калуза, кал. Да знаеш, те са... Сега видя ли? Първото виж само. Кой бе? Първото. Кил на севераната е. И ето това там перо. Килва са ми по-епично от тебе. Без старлача. Слуг. 300 пъти по-епично от тебе съм килвала. И то точно в този сервер. А ти имаш староваренския по-добър ли си със снайпер от мен? Много. Иска ти се. Това тук искам да имам. Браво на тебе искаш. Имаш безкрайни топки, как го чакаш? Браво на тебе! Айде! Ще наричам вече Джони Сатъра. Как такъв джумба? Гати ми от количката скочи. Нали тя не е такова нагоре. По-добре будай твоята. Не, мързи. Ревенджът е, да му се не знае. Хедшотната ревенджа. Да се не знае. Един доминейт по-малко и един медал, мисля. Абе, аз съм на трето място. По слабост. Шиткам се! И... Фюх! Този е из мен! Много ти благодаря, бате. Ето има по-голям джумп, нещо, какво видя? Ако спечеля конгата и ти оправят компютъра, другия... Как го разпознах само този спай? Как го разпознах? Аз мисля, че искаш да такош скота. Не. Да, бе. Не го исках. Мислех, че е спай. Исках да пробвам. Ти видял ли не спай? Убил се Сатъра. С байстър. За Джони Сатъра. С Джони Сатъра всичко е възможно. А кога ще играеш пак с снайпер? Никога. Шегувам се. Предпочиташ скок пред снайпер? Шегувам се, бе, тъчо. Или предпочиташ снайпер? Криси! Видях как губи. Много яко зрители. Не. Отивай за хил, Джони Сатъра. Що връда? Защото е искал. Защото има причина. Джони Сатъра. Не. Коспа е най-якия герой така. Да ти кажа Знаеш не. ли що? Да ти кажа не. Ножа му е по-бърз от всяко оръжие такова. Ама аз презареждам по-силно.
Лош, знаеш как му бил? Да, браво те. Или... Един медик с 3 удара го убих така. Само така. Мъртъв. Обаче ще го заколих отзад после. Иначе беше на 50 кръв. Тъж. Как само ги учила с този сатър? Тия го финишира всъщност, не го би с сатъра. Пайро не го би с сатъра, признай си. Добре, признавам. Не го бих се. Аз признавам, че той ти взе доминейт и те ревенджна. Ревенджнаха те, махна си един доминейт и те доминираха. О, майко, това е най-позорното нещо. Виж, те още количката къде има. Значи, Виж нейната къде е. видях. Доминейта. Направи му ревенж. Направи му. Как ще направи? Направи му ревенж. Как ще му направи ревенж, бе? Убиваш този, с който има доминейт там горе. Оле. Сериозно не знаеш какво значи ревенж? Не помня. Не помня да съм не чувал тази дума от теб. Ревенж е когато един те е доминирал и ти го убиеш. Доминирал е да те убият няколко пъти, без ти да го убиеш или обратното. Да убиеш няколко пъти. А убих един солджър пред мен, кой стоеше пред мен и Колко искаше. пъти? 2. Не трябва 2, да, трябва поне 4 или 3 бяха. Ето сега ще Той би... е доминейтнал. Той ще би... Доминирал те. А това Пайро мисля, че те ревенджна. Само веднъж. И още едно, доминейтът ти се качва. Да си знаеш, трябва само един път да го убиеш. Затова да си доминиран, да доминираш някой е трудно да го запазиш. Не трябва да убива този, който си го доминирал. Това е паро да ме доминира. Чува също само се гледаш да убиваш. И някой намерил крита кола. Каква е тази крита кола? Някога открива ли си райски сървъри, където сините и червени са приятели и не се убиват един друг? Той какво има на него и що така беше си зелено? А защо горя? Защо горех преди малко? Не знам. Може би, защото убиха с такова. А днес там сте убили. Хайде доминирай го. Обаче не само с сатъра, моля те. Колко кръв едно шибро хеви? 300. Колко пъти го оцелих с сатъра в хедшот? Това взима по Хедшот сатъра 900. Хедшот сатъра взима 10. Взима около 90. Да, аз толкова взех. А ти колко пъти го оцели? 3. Взел И си повече. почти цялата кръв. И после с това. И в хедшот не си го оцелил, значи 80. Да, хедшот беше. 3, 24, 60, айде 270. Защото би става на 30 кръв. 30 кусор кръв. Кусор. Ми кусор? Ти знаеш какво човек кусурва човек? Нещо. Кой ти казва? Какво е тогава? Айде, ти кажи. Нещо да не можеш. Обясниха ми го. Не! Спасих се! Как каза? спасих? От това се спасих. Спаси се и те убиха. Да, но това тук се спасих. Първо това. Представи си сега да паднеш. В хедшот си беше. Умряла е. Чакай. С кръвоизлив. После в базата виж. Виж колко клипа е 13 минути. Да, знам. Защо не го спреш? Ще го спра. Това е ужасно. Само да ме убият за последно и ще спреш от клипа. Не забравяй, че оговорката е 15 минути клип. Тогава. Те сега ще ме убият. Вързай Добре. 20 секунди. Добре. Бързо, бързо. Давай, имаш 10 секунди, бързо. Свърши клипа. И това беше краят. Чао.